Здравейте! С този урок започваме създаването на едно цялостно приложение, което ще прилича много на форум, т.е. то ще е форум и ще прилича много на познати форуми като PHP, BB, InfoBoard и така нататък. Самото приложение, в него ще включим всички знания, които натрупахме до сега през уроците за PHP и за MySQL, като тук ще получите изключително много информация, много добри съвети за добрите практики в PHP, съвети по отношение на бързодействие, по отношение на производителност и въобще много други неща, които правят разликата между качествен и некачествен код. Преди да започнем, искам да спомена, че техниката, която ще използваме за създаване на този форум, е така наречения процедурен код. Това е доста старо, но ще ви помогне изключително много, за да разберете как PHP работи, последователност на изпълнение, някои особености, тънкости, въобще като цяло да имате представа поне от един работещ проект. Защото тези неща са абсолютно задължителни за следващата стъпка към програмирането, така нареченото обектно ориентирано програмиране. Не може да пишете обектно програмиран код без да знаете, т.е. обектно ориентиран код без да знаете процедурния код. Точно за това ще разгледаме примера с процедурен код, без да използваме никакви техники като темплейти, без да използваме никакви съвременни неща като MBC и други подобни. Просто ще напишем един код, така наречен old school, където PHP и HTML се смесват заедно, където имаме функции и по този начин беше писан почти всеки код допреди няколко години, докато PHP вече не въведи сериозна обектна поддръжка. Но все пак тук кода ще работи, ще бъде сигурен, но по отношение на дизайн на кода има наистина много какво да се желае. Като цяло процедурният код лека по лека замира в програмните езици, вече се измисли и нещо по-добро от обектно ориентираното програмиране, така нареченото паралелно програмиране, но това са вече неща, които са много извън рамките на тези уроци. Преди да започнем с който и да е било проект, няма значение било то колко е малък или колко е голям, аз ви съветвам да направите следните три стъпки. Първо, да седнете и да напишете какво точно искате да направите. Най-добре може да направите нещо, ако знаете какво е то. Преди време, когато аз започнах да се занимавам с програмиране, не си правих труда да пиша документация или да си водя подобни бележки или да правя някакъв roadmap, какво трябва да има. И за малките проекти това работеше добре, тъй като може да си го представите целия в главата ми. Но когато започнах да се занимавам с по-сериозни проекти, изведнъж се оказа, че липсата на документация ми спира много, много, много повече. И времето, което ще отделя за създаване на необходимата документация, е с пъти по-малко от това, което ще ми трябва, ако работя без документация. Втората стъпка е създайте примерен тип на базата данни и чак тогава вече започнете да пишете код. Третия вариант, който е, т.е. третото нещо, което трябва да направите е при по-сериозни проекти, е да направите така наречения user case. Да си направите една малка диаграма всъщност какво се става, когато даден потребител натисне, т.е. влиза в главната ви страница, какво вижда там. Примерно има меню за регистрация, като натисне на регистрация, къде отива, какви форми ще има там, каква информация ще се събира. Като натисне регистрация, ако е успешна, къде отива, праща ли си имейл, т.е. абсолютно тези стъпки чисто абстрактно, т.е. без да пишете никакъв код, просто си ги начертаете на идеалист. След това, като започнете да ги правите, т.е. да ги програмирате, ще бъде много, много лесно, тъй като ще може да следвате той ще може да видите къде сте, какво трябва да направите, кое с кое е свързано и въобще ще ви се улесни изключително много процеса на работа. Но това са навици, които се създава с течение на работата. За нашия форум аз съм направил нещо много просто, което описва всъщност какво трябва да съдържа форума. Той трябва да поддържа регистрация на потребители, стандартната форма, където човек може да се регистрира и респективно да може да влезе в системата. Само регистрирани потребители могат да слагат нови теми, т.е. за да може това условие да е изпълнено, трябва първо да изпълним това. Да има модерация, т.е. трябва на определени групи, т.е. на определени хора да даваме възможност да модерират чужди мнения, трябва да има администрация и трябва да има система за вътрешни съобщения между регистрираните потребители.
Това е общата визия на форума, който ще правим. Наистина той ще бъде доста прост по отношение на функционалност. Все пак тези уроци ще бъдат няколко. Примерно в форуми като PHP би се разработват вече десетки години. Как ще бъдат организирани самия форум? Имаме група категории и в групата категории ние имаме категории. Тоест ние имаме група, примерно PHP, и самата категория, тоест това е групата категории PHP, след това имаме категории, примерно PHP обектно-ориентирано програмиране, PHP въпроси със сигурност, PHP производителност. И вече, извинявайте, в тези категории вече могат да бъдат слагани съответните теми, отговори, там всъщност ще тече самата дискусия във форума. И най-важното, тези групи, категории и самите категории да могат да бъдат администрирани от администратора. Т.е. динамично, без да се налага да променяме кода, да могат да се създават нови групи категории или да се редактират, или да се изтриват предишни. Така че това е доста просто. Просто в смисъл, въобще не съм направил всички необходими неща, които принципно трябва да се направят. Т.е. трябва да влезна в по-големи детайли. Отново извинявайте, за по-голяма функционалност в самия форум, какво точно, къде трябва да стане, как ще бъде направено. Но оставам това на вас, да си направите вие вашите навици, да си ги изградите по този начин и ще видите всъщност колко полезно ще бъде това за в бъдеще. В тези уроци ще използваме малко HTML и CSS. Разбира се, целта на тези уроци не е да направим невероятно уникален, красив дизайн. Тук ще наблегна на неща като сигурност, бързодействие, добри практики по отношение на PHP. Дизайна, който ще видите, т.е. HTML, CSS определено не е най-добрия, който може да бъде направен. Въобще даже не се и приближава до добрия, но един път създали кода, PHP кода, вие много лесно ще може да смените дизайна и да имплементирате прямо различни дизайни за различни хора и така нататък. Така че не обръщайте внимание на това, че самия форум ще бъде грозен, тъй като той ще бъде грозен, тъй като няма да прекарвам никакво време в създаване на някакви дизайни. Но вие ще може да го направите по-късно. Така че, моля ви, не ми пращайте никакви забележки по това отношение. Тук цялата идея е PHP и MySQL, т.е. какво става отзад. Вие може да разкрасите дизайна с JavaScript, с CSS, с снимки, с каквото си искате, но тези уроци са само за PHP. Мисля, че това е достатъчно за интро. Очакваме в следващия урок, където всъщност ще започнем изграждането на самия форум.